Приятели, тук що направих оразмеряването за Blue Belt. Набързо да ви кажа, аварийното спиране се измества с 2,10 м по-къс маршрут на същата скорост. Тук вече на кръга радиуса е 9,1 метра, а на зигзаците конусчите са на 1,5 м отстояние. Паркинг спейса е същия, само че влизаш във всяко. В паркинг спейса се влиза във всяко. Виж. То трябва постоянно да се чупиш. Заходаме. Не го прескачаш. Направо във всяко, човече. Същия иначе. А конуче така разликата? 1,5 м са отстояние. От 90 см още 40 сложих. 60 де. Да му повече да ръка, защото Да. на старт беше изправен. Да. Това е тренировка, никакъв изпит сега не е. Значи тук грешки яко. Ако искате го тестите. Може бе, прави си каквото искаш. Ти си правиш големите ли? Спирачките, кръгчетата. Така, идеята, приятели, е същата скорост, този път, че гледам, съм прецизен. 32 км в час. Добре. Ще пробвам още веднъж. Първият път беше успешен, но е доста по-сериозно спиране. Малко повече обаче. Добре. Трябва да съм прецизен с спиранията. Да видим сега пак. Добре, успявам на Blue Belt. Добре, приятели, мисля, че доста добре влизам с тази скорост. Тук бех с повечко. Става, става. Приятели, да видим как ще са кръгчетата за Blue Belt. Добре. Тук гледам, приятели, се справям добре. Може би малко повече дори съм направил по-малък кръга. 9,1 метра радиус, т.е. диаметър, извинявам се. 9,1 метра диаметър. Тия двете упражнения са окей. Са интересно на зигзаците и на шибания. Онова последното е много гадно, човек, ако трябва. С това с паркинга направо пред това. Там със всеки мотор не става. Айде, пускай. О, доста по-големички са зигзаците. Но, мисля, че се справяме. Направи наобратно. Тук се справяме добре.
Така сега, приятели, трябва да влизам в всяко, приятели. Тук трябва да влезеш, знаеш как? Трябва винаги да влизаш в края. Дори да влезеш в средата, трябва да дръпнеш до края, за да имаш место да завъртиш. Иначе не става. Цялото пространство трябва да използваш. Я да пробвам пак. Става, ама е гадно. Това е отвратително. Тук трябва просто така да го правиш, че където и да влезеш, трябва да дръпнеш максимално, да се възползваш от... И трябва и навънка максимално, не само вътре, а да имаш време и да се завъртиш пак. Това ще е много шит. Ами, това е. Искате ли да направим сурфове? Аварийни сурфове. Последно. Добре. И сме супер за днес.